Все повече хора над 35 години споделят за една жълта чаша, която променя рутината им. Тя не е кафе. Не е чай. А златно мляко на прах, откритие за забързани дни. Формулата е разработена за хора над 40 годишна възраст с грижа за вашите стави и движение, само с напълно естествени, натурални съставки. Във всяка доза има куркума, джинджифил, цейлонска канела и черен пипер с двойно повече куркумин от повечето продукти. Все повече хора превръщат тази топла напитка в свой ежедневен ритуал, сутрин или вечер. 1 минута толкова е нужно. Забележи лекотата в тялото, промяната се усеща ден след ден. Искаш да разбереш как да го приемаш? Напиши «Искам» и започни твоята промяна.